Здравейте, влогът от Лондон започва с това, че влог от Лондон може и няма, защото дали ще хвана полета, хич не се знае, защото трябва да съм на летището след 15-20 минути. Аз съм на 40 минути от там с метро и отделно още не съм готова, багажът ми не е събран, косата ми е мокра и забавна история. Какво да ви кажа, гледайте и заедно ще разберем дали ще има влог от Лондон. Готова съм, раницата ми е доста празна и сега да видим дали ще успеем. Иве, предварително се извинявам, че снимам влог вместо да идвам към летището. Сигурно съм забравила милион неща, но поне паспорта си е в мен, телефона си е в мен, няма какво да стане. Хайде. Пристигнах на летището, даже преди момичетата всъщност, но каквото и да стане, аз имам две много големи успокоения. Едното е първо, че дори да се изпусна полета, така ще мога да отида на рождения ден на мой близък приятел, който иначе ще изпусна. А пък ако момичета да се изпуснат в полета, така имам шанс да се изпълня резолюцията за годината да отида на първото си соло пътуване извън граница сама. Така че няма какво да губя, каквото стане, стане. Шегувам се, разбира се, предпочитам си отида с приятелките, момичета, обичам ви, чакам ви, хайде, идвайте. А, ето те, так му ти пишех си това. Хай! Хай! Халоу! Буркан Чиян. Бурканче Янче, кафенце от офиса. Абсолютно. Много ми хареса, че... Сега искам така пред влога да заявите и двете, че сте съгласни да качвам каквито две кадри, как ти да изглеждате на тях. Нямате право да имате възражения. Абсолютно totally fine да бъда така експозната във всяко едно отношение. Вашето съгласие имаме ли? Не е информирано това съгласие, защото все още на там спищата до тези кадри. Това с адвокатките не може да ги мине човек. Що каза може, ама по друг начин. Yeah. Бавното на това пътуване е, че отиваме с човека, който е най-джаста праста и човека, който е най-не-джаста праста. Между другото, да. Това е най-забавното от целия трип, аз затова отивам не за Лондон. Определено можем да го резюмираме по този начин. Нието започва, не можем да се сканираме бордните карти и трябва да отидем да си ги принтираме. Вече има стрес в системата. Закъсняваме обаче и трябва да се направи стурта. Много ясно бе. 30, даже по-малко от 30 минути до излитането. Напрежонката вече се реже с нож. For me, I have little legs! Така, бързо summary. Имахме проблеми по всички възможни инстанции. На паспортното, на чекирането, на чекирането на билетите, на секюрни, на все. Янчето вече ни уреди да ни вземат от летището с кола, вместо да се занимаваме с метро. Така че изглежда за сега, че в Лондон понеже сме уредени, за разлика от България. Всичко ни е точно. Така наречените проблеми ги минаха. Чудите Ивета колко е организирана, току-що каза, сега за какво ще си говорим по време на полета, дайте да направим един план. Абсолютно, да. Тука да... Когато тръгнах надъхана, че съм готова да си разваля всички режими, чакри, циркадни ритми. 12 часа. Пръщи от енергия. Развалина. Хай! Какво да казвам? How do you do? Шакар, thank you. Така е, това е трета държава. Трета държава в рамките на март месец. Да видим как ще се развият събитията тук. Снимам това качвам. Това е нашия ангел-возител. Най-накрая нещо истинско пред влогерите. Има и други, които не обработват. Raw data. Които пробиха, да, бранша. Настанихме се, не можахме да намерим откъде се пуска лампата в банята, но аз нямам против. Feels like home. С фенерчето на часовника. Да си мия зъбите. Идеалка. Ще отворим прозореца, нали? Не. Съпроти. Ще взема твоето одяло, за да спиш без одяло, да се чувстваш по-добре.
Англия е държава, в която ако бръкнеш ключа в контакта, резултатът ще хареса. Лека нощ от нас, малко книжка, за да се приспя и Ивето е с няколко отдела. Не се виждаш, не се безпокои. Okay. С няколко отдела, тук е 300 градуса и парното е пуснато. Кристинско предизвикателство. Лека нощ. Какво научих? Не, просто пуснах видеото. Ако не стане, поне да съм умряла геройски. За влог, снимайки влог. Не, то е много страшно. Шит. Аз не смея да го натисна. А, то трябва да махнеш червеното. Представяш, че имам, че живя от тук и най-зарядно имам много пустота, може просто в моим ден не помогна. Е, да, ма тогава кака, ще съм успяла. Успях! Това е клипче. Да, вече сме много гладни и луто започва да избледнява дуб. И сега вече отиваме към най-централната част на луто. Благодари ти! Мога да ви покажа, когато сте с супер малка чантичка и искате все пак да си носите слънце защита, да си я не е спонсорирано. Ето такива малки тестери е просто топ. Английската закуска вече е факт. Сервирана и чака, и чака да бъде изядена. И ще бъде. По най-бързия начин. По най-бързия начин обаче. Защото имаме още доста спирки, които не сме започнали, а едва седаме да ядем. Е, часът е 9:50. Идеални сме. Никой, абсолютно никой. Ние на всяко огледало. Най-важното нещо е, че колкото и да закъснявате, first things first. Абсолютно. Значи, един приятел ми пожелава в Лондон да имаме ужасно време. Ако гледаш това видео, искам всеки ден, като станеш сутрин, да ми пишеш, че ми пожелаваш да съм супер нещастна, да имам супер неуспешен бизнес. Просто, да, просто прави го. Защото дава резултати. Не такива, каквито очакваш, но дава. Тревичката е толкова примамлива да се събуеш и да си вървиш, но ние това закъсняваме и не можем да си го позволим. Извинявайте, колко ви е часа? Уж сме в Лондон, ама не съм много сигурна. Много слънчево. Ме на нещо яко. Да, ми на го. Клипче ли ми правиш? Стейшн спот сега. Някой звучи като нещо друго спот, но... Всеки само си преценя. Не знам колко се чува, но сме в един от най-старите ресторанти в Лондон. Супер гладни. И супер щастливи вече. Трябва да се поръчаме вилици, защото поне аз съм балканско дете. Не мога да ям такива. Вилица вече си е по-добре. Ето, патешко. Патеца. С Янчето сме много впечатлени. Абсолютно. Ивето... Not great, not terrible. По принцип Янчето е вегетарианец. Да, обаче не и днес. Но пък Ивето е днеска нищо не ядец.
тя е потресена. Да. Чу, мода, не да знам. Тези неща изобщо не ме привличат обаче. Не те привличат. Момичетата. Другите момичета. Нещо солени по няма, не? Смилото, перейте. Добре, изглеждат те сразу. Изглеждат красиво. Ама ние отиваме сега на 10. Мене това е Наполеон кейк. След мен. Шницелче, шницелче, щепселче, щепселче. Шницелче, шницелче, щепселче, щепселче. Чесънче, съцетче. Чесънче, съцетче. Ела, кажи, шницелче, шницелче. Шницелче, шницелче, щепселче, щепселче. Шницелче, сниче. Шницелче, сниче. Добре. Шницелче, шницелче, щепселче. По-бързо де. Тортичка, тортичка, тортичка. Чесънче, съцетче. Чесънче, съцетче. Чесънче. Къде оставим на страна тази пластмаса, колко време ще изживявам. Искам само да видите, Яна, колко неща взе. А сега отиваме на бар с десерти. Така, това е да, преди десертите. Това е генерална репетиция за мястото ни. Ей, гати, свежата. Постоянно в лентата за изпреварване, постоянно бързане за някъде. Миг почивка няма. Миг почивка. Don't judge. Имаше уличен музикант, който си беше сложил посттерминал и можеше да го дариш с посттерминал. Big business. Значи в метрото е страшна тъпканица, аз се държа за Янчето е тук. А Ивето се държи за Мирито. Тя е нашата опора. О, вижте тази сграда. Това са форми, кубити в бекон. И нека да ви покажем гледката. Cheers! Последна спирка е факт. We made it! Ивето е само една мистична ръка. Много голяма глава. Която беше акомпанирана с една много голяма глава. А баба Диди е с моктейл, защото алкохола ще й развали слив стейджи. След мокчикана в ресторанта, сега моктейл. Това е първата кръчка, първата крачка и втората вече към надуваемия мъж. Пази Боже! Опазил ни Господ, да здраве. Смиете по пача. Тя проблема. Преди следващия кадър ще ви трябва малък жокер. Просто казах Миле Китич, но направих знака за хеви метал и съответно момичетата започнаха да се шегуват, че като се играе на асоциации, като покажа този знак, да е ясно какво трябва да кажат. Значи Миле Китич. Значи думата е сръбско. Обяснете. Ти обясни. Вика, знаете ли, вика за четирите монахини? И ние викаме, не, тя викаме. И то я своя вика. Шанс. Какво прекрасно място за прибиране. На Ивето. В 2:30. Си бъде зобък си. Да видим шапката тук. Колко му е? Да. Значи, правим каквото правим, всичко винаги свършва с вървени по тъмно по ливазите. Където и да сме. В Лондон, бейби. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Всичко започва и свършва с това.
прибрахме се. Героите са изморени. Как се чувстваш след този дълъг ден? Ивета? Нагласявам аларма. За утре за 9.45. За 9.45 и не цветяхме, ставам в 6. А сега е? 3. Обаче, знаеш ли, на работа сме в понеделник, иначе. Казвам, че трябва да отида от самолета на работа. Риска на професията. Добро утро! Специално за вас малко се приведох във вид преди да снимам. За ваше добро, за ваше здраве. Спала съм 4 часа. И вече току-що лансира нов лав. Не обичам да ми е топло, не обичам да ми е студено, обичам да ми е тъмън. От този страхотен ъгъл сега малко ще си поговорим за малко мъдрости. Значи тези обеци не. Просто няма да стане с тях работата. Добре, да се върна. Си на случая, ли? Да. Опитах се. Yeah. Е, махнай ги. Добре, сега за какво исках да си поговорим. Този влог от Лондон, вие не сте видяли никакви забележителности от Лондон и нищо не съм разказвала за Лондон, защото вярвам, че има достатъчно влогове, клипчета, филмчета за всичките забележителности в Лондон и са обяснили много по-добре, отколкото бих могла да ги обясня аз. Целта на този влог какъв е? Целта на този влог е просто малко да спрем да се взимаме толкова на сериозно. Значи, откакто се помня, баща ми обяснява да не се излагам пред хората. И аз много дълги години вярвах, че this is the way to go. Но колкото повече се интересувам от личностно развитие, толкова повече влизам в детайл на това, че човек не трябва да се взима много на сериозно. И този YouTube канал, предполагам, е истинския кошмар за баща ми, защото аз буквално, освен че се излагам пред хората, снимам и показвам на хората как се излагам пред хората. Което е, нали, давал демидж. Но истината е, че просто не трябва да се взимаме много на сериозно. Защото, замислете се, ние се намираме на една сфера, която се върти около себе си и около една огнена топка и ние сме in the middle of nowhere. Мисля, как може въобще да влизаме в такива филми, да влизаме толкова насериозно и да се взимаме за някакви супер сериозните хора, които са, видиш ли, нямат време да се смеят, нямат време да се легавят, нямат време за детинщини, нямат време за инфантилство. Ми, хубаво, но ние сме на едно топче, което се върти около себе си в нищото. Не ли? Да. Не. Как не бе? Как не бе? Ние сме една сфера. Ние сме едно топче. Ние сме нищото. Ние ще умрем. Всички ще умрем. Не съм казала такова нещо. Казах, че просто човек не трябва да се взима много насериозно, защото какъв е смисълът? Живота е за да се забавляваш, живота е за да се наслаждаваш. Да. Е, това звучи много по-лица на много. Смисъл, всички сме на една сфера и се въртим и ще умрем. Ама всички сме на една сфера и се въртим, е факт. Мисля, как можеш да взимаш много на сериозно, предположение, че ти си на едно... Мисля, че земята е плоска. Сте тая, разбрахте ме. В този влог, да, обяснявам просто защо гледате само нашите свинщини, ами не Лондон Ай. Айде, после ще снимаме, това е ден 2. Се видим друг път. А да, забравих да кажа, че сега ще ходим в един много готин парк и се надявам да ходя боса. Това ще е иначе първия влог, в който няма босо ходене. Моят канал е Rise of Food Fetishists. Според мен няма да успей. Еми добре, значи... И после налутан. Налутан ли настан? Налутан. Не, значи, залутани сме като цяло. Залутан. После сме залутан. И сме много залутани и драмата къде да ходим днес е много голяма. Добре, ами... Трябва по час, не съм... На коя точно дата? Вторник. На коя дата? Не, вторник? На 25. Не, защото трябваше да бъде във вторник. Тук от половин час всеки обяснява как е готов и никой не тръгва за никъде. Иначе всички сме готови. Не, не, всички сме... Ти направиш една снимка, какви сме разбити с нас. Вчерашните 20 км. Да, може да ми ги дадеш.
И другия лав на този трип е 70%. 70% сме готови, 70% няма да се избием, 70% сме окей с това на където. С колела ли ще ходим? А, аз на електрическо не се качвам. За влог ли, за къде съм снимал? За влог, да, кажи нещо. Съгласна ли си да участваш? Я на адвокатските спреднете една декларация, че съгласна да участвам. Само да кажа, че е 12 часа. Първоначалният план беше аз станем в... да тръгнем в... да тръгнем в 8. Това е най-първоначалният, да. А след това... Аз се толкова си легнах. Аз лично да, си легнах в 5. 5 без 5. За, разкажи за пътуването. Зачина как се изнася перфекционист и супер много обичам да планирам и всичко обичам да ми върви по план и явно просто не става. И от вчера. Да също става този ден. Болки във врата, болки в корема, болки в синузите, болки в ушите. Болки се късат. Черпогащите се късат. Камъни в болки. Сега в един много хубав парк. Как се казваше? Кингстън? Ричмънд. А, Ричмънд парк. А отиваме към квартала Кингстън, който е също доста готина ерия за бранчи. Ето там има еленчета. Виждате ли? Това е момента да кажа, че ако аз имам проблем с контрол и с планината и с това как трябва да знам всичко. Освен, че е фонда в някакъв парк. Ма знаете ли колко е хубаво така? Това е извоювано, аз не съм така по природа. Това е извоювано, аз да стигна до този, до тази айлякария. Това е извоювано, аз бях контрол фрик. Върнете, аз ще ми да стигна. Това е жена да си в този живот. Ето, ето, селендърщината и флот. Само внимавай с някакви други работи и гледай, че има хаос. Няма проблем. Да снимем това, преминаваме. Беше такова, Иве. Мари, окей. Всички са мезели за майтап. Ето е ленчетата. Това е живота. Вчера на най-намазания ресторант. Днеска... Блато с патка. Блато с патка, ама вчера имаше патка. Вчера имаше патка, не сме блато с патка. Виждаш ли малката патка? Мен, Ивито и Янчето. Кога ще има храна, моля? Ще се избием вече жените. Не, ще се избием. Нещата рязко ескалират. Вече не ми седат американски палачинки, а не ми се капам. Иначе е много зелено. Но това вече няма никакво значение. Имаме прилична дистанция една от друга, защото иначе е лошо. Иначе ще хвърчат. Коси, ногти, чантички, очила. Ще се живее. Започваме с един хот-дог. После ще видим какво ще ядем. Добре, хот-дога добре. Сега да изберем какво наистина да ядем вече. С тази разядка. Може би нещо от тук. You can put... Give me sauce. That's the kind of customer we like. Two chicken and rice, one beef soup. Sorry, two pork rice and one beef soup. Много е добро. Право е... Ето страхотно капучино от наш сънародник. Намокнахте! Едно време ти ние тогава държеше чашите с джин и с ром. А сега с кафе. Еволюция. Благодарим ти. Благодарим ви за гостоприемството. Вие сте супер. Много ви благодарим. Ето първата забележителност в този влог от Лондон. Поне нещо. И втората. И третата. Чета до Лондон, част от Мари се подплатна, ако трябва да ги на кораб, защото той да се близо до това. Благодаря, че имаме поне един факт за Лондон. Благодарение на теб. Тук изнасям концерти, обаче никой не иска ми даде пари. Значи, толкова сме ти благодарни, че ни докара и просто не знам какво да кажа за това, че ни изтърпя това концерт. Зави по телефон в лицето за благодарност. Не беше толкова страшно, само пеенето. Благодарим ти много, наистина. И шамани не беше страшно. Лег момент на страх, но не стяма да проблем. Запази самообладание. Не, значи не може. Не може да сте били в компанията на Пърличанки два дни да не сте чули поне веднъж шабан. Не може. Просто ще ни изгонят от Перник, трябва да си сменяме всичките документи. Сега традициите си важни. Легрум за тези дълги крака. Ако
момента. Значи кацнахме от втория път, приключили на всяка инстанция. Това е края на влога. Дани дойде да се събере вересиите от летището. И благодарим ви, че гледате. Нищо не видяхте от Лондон. Основно щастна. Емисията не беше изключително информативна, но това е положението. Тук не е информация. Да, този влог не е информация. Като цял този канал не е информация. Внимайте какво правите, ходете боси и не се взимайте много на сериозно, защото какво? Защото сме на едно кълбо. Хайде, чао. Така, на практика вие видяхте края на влога. Сега това е бонус, но ако сте чувствителни към селяния, простотия и много лошо пеене, не дейте да слушате нататък, защото наистина може да кадрите не са за хора с слаби сърца или слаби уши и задължително много си намалете звука, не нося отговорност, ако продължите да гледате това видео или да го слушате, без да сте си взели мерките, без да сте си намалили очакванията и звука. Ако имате смелост и ако сте мазохисти, продължавайте да гледате. Благодаря, че изгледахте това видео до край. Пожелавам ви просто да не се взимате много на сериозно и да ходите боси. Знаете, че го прави само заради вас. И само заради вас. Да, така е, това е истината. Ходете боси и не се взимате много на сериозно. Хайде, чао! Ύστερα να δεις τις αντιδράσεις του. Αν μελαγχολήσει, αν πονέσει, αν δακρύσει, το μωρό μου αν λυγίσει, τότε πες το πως εγώ